Актрисата Диана Димитрова пусна статус във Фейсбук а, за това, че преди 5 години е била пребита от някой актьор. Вече се появи информация, че Юлиан Вергов е отговорен, може би, за побоя. 95% може би от коментарите са, тя сама си е виновна, що си мълчава 5 години. Не оправдавам тези, които пишат, тя си го търсеше, затова си го получи. Това наистина е изключително извратен начин на мислене на някакъв човек, който има определено, ако не друго, поне някакви сексуални проблеми.